И завършваме панела с наградата за корпоративна социална отговорност. И победител в тази категория, дами и господа, още веднъж аплодисменти за Kaufland България. Сцена Централни хали беше открита в продължение на изпълнението на социалния ангажимент на Kaufland България за възстановяване на Централните хали като сграда от национално значение. За една година на сцената са реализирани над 500 събития, над 300 от които за деца. Над 90% от събитията са със свободен вход. За тази една година сцената се заяви като новото любимо градско пространство в сърцето на София и се превърна в предпочитано място за събития както през почивните дни, така и през седмицата. В нея се реализират множество театрални постановки, кинопрожекции, фотографски изложби, беседи и дискусии, посветени на популяризиране на знанието, форуми и семинари с акцент върху добавената стойност за софиянци и гостите на града. Светла Тодорова, експерт работодателска марка, вече е на сцената, за да получи отличието. Честито! Нямаме търпение да ви чуем. Заповядайте. Благодарим от сърце за това, че получаваме награда точно за този проект. Благодарим на журито и на организаторите също така. И сме изключително радостни, че точно този културен проект печели тази награда и че успяхме да създадем едно бижу в центъра на София, точно Централни хали. Благодаря още веднъж. Хубава вечер. Честито и ние ви благодарим.